общежитието на Като. Ката, я се покажи, бе. Да те снимам и тебе. Усмивка, тя ми е чини. Ми е круши, не чини. Нищо, чини после връзва. Чакай да видим. А това е стаята на Като. И не е лаптоп, на който сигурно ще свалям филмчета. Леглото. Много готини. Пърденци. Аз сама си. И лампа. Добре, това може ли да бъде общежитие, Баси? Ние тук много държа и това да покажем. Хубаво шкафче. Немски решници, естествено. Круши. Добре, да гащите няма да ги снимам, чанти. Защото те. Виж колко подредено. Скош. Скош ли играеш? Играх. Чудесно. После трябва да се научи да монтирам филмчета. Можеш? На коя програма? Movie Maker. Аз съм правила на Movie Maker. Обаче ми харесват перденцата ти. Кухнята. Не са ли? Чудесни са. Ще трябва да монтираме. Баси, това е общежитие. Гледни какво хубаво общежитие. И както естествено изчистила, хода боса. Не, това се беше чисто. Съм сама. Но е имало и по-тежки моменти. Печка. И сега малко изгледа и загасяме. Катя се оплаква, че правят купони и не общува с българи. А тук си им колелцата. Не, такива общежития няма в България, със сигурност. Да, това е възможно неща. Просто е... Всичките са някакви супер чисти. Като тук че било немски вариант на нашите общежития в Студентски град, ама не е. Айде, стига толкова. Това е баня в общежитието на Катя. Няма такава баня в общежитие. Да се видиме. Малко е мръсно огледалцето. Записвам се. Тя си мисли, че си говоря сама. Първото е хубаво, не е лошо. Не е като в нашия Студентски град, със сигурност. Каним се да излизаме в момента, ама аз бях тръгнала към туалетната. Не. Ще ходиш ли в туалетната? Ами, ако искаш първо ти... Ами да. Дали си Перденци. Ще трябва да й помогна.